Турският посланник Исмаил Рамас избяга от опитите да му бъдат зададени въпроси по време на посещението му в Разград. Журналистите бяха допуснати само няколко минути в кабинета на кмета Денчо Бояджиев и след това бързо отпратени. Вероятно, за да не притеснят с важни питания чуждестранният гост. Единствено екипът на телевизия СКАТ остана повече от час, изчаквайки срещата да приключи. Въпросите обаче останаха незададени, защото лично кметът Бояджиев се хвърли да запази спокойствието на високопоставеният си турски гост. Добър ден. Може ли да дадете? Пресконференция и изявление. Това 3 въпроса само. Няма да. Защо? Каква е причината? Няма причина. Просто в момента чакат горе председател на Общинския съвет. А кога може журналистите в България да си зададем въпросите? Сега, госпожо, дайте да не говорим излишно приказки. Мустафа, придружи ги до председател на Общинския съвет. Повторният опит да бъдат зададени въпросите, свързани с дискриминацията на българите в смесените райони и искането на турската страна за поставянето на плоча за убитият техен дипломат Бургас, също останаха без успех. Пред джамията Ибрахим Паша екипът на телевизия СКАТ бе грубо изблъскан от госпожа Цеци Бенонова, която е директор на културата в Лудогорският град. Защо ми блъскате ръката? Не, аз не ви блъскам ръката. Аз съм бив журналист, ви казвам. Има протокол, който даже и наш... Добре, нека той да ми откаже. За да си свършат работата, те щяха да заявят предварително пресконференция или изявление. Посланникът Рамас се възползва от щедро предоставената му лична охрана и се скрива в градската художествена галерия, за да не отговори на неудобните въпроси. Притеснява ли се от нещо? А вие защо не дойдохте да отразите ли ме с Конгреса, след като позваних?